Следващите избори за България са на 5 ноември. Това, което визирам, разбира се, са изборите в щатите. Тези избори са много по-съществени, много по-важни от нашите и надявам се много от вас да го разбират това нещо. Нашите политици не смеят да мръднат в никакво направление. Те единствено чакат да видят какво ще се случи на Запад. Да видят дали Тръмп ще спечели, какво ще е развитието на войните в Газа и Украина, разбира се най-вече в Украина, и едва тогава да се поемат някакви отговорности. Другото, което е нашия така наречен елит, знаете, че той е много така присламчлив. Те в момента искат да видят дали ще управляват демократите или републиканците. И съответно, ние да се водим по разбиранията на едните или другите. Това е. Това, че сега ще има избори преди президентските избори в САЩ на 5 ноември в България, това няма да промени абсолютно нищо. Най-много да видим пак някакъв такъв панаир по подобие на величие, който се разигра, който да държи интереса на българския политически зрител и нищо повече. Няма да видим абсолютно нищо различно. Разбира се, много е вероятно някаква нова партия да влезе. Тези от величие съм казал, че подробности няма да ги коментирам повече, не считам, че ще влязат в парламента. Но това е. Чакаме да видим да утихне откъде, как, какво ще дойде. Това е положението. Иначе отиваме там, гласуваме, но съществени неща няма как да се случат преди това, което се случва в щатите. Ние сме си с колониален статут. Мисля да направя едно видео отделно за колониализма, за модерния колониализъм, защото много хора не желаят да го наричат по този начин масово. Ние в момента живеем в един пъстър колониализъм. Ще обясня. По-натам ще направя видео, ще обясня всичко подробно. И ще направя така едно сравнение между сегашния колониализъм и класическия. Но ще се върна сега на българската политика за някои по-конкретни неща. Говори се за Румен Радев, че ще влезе със своя партия на парламентарни избори и ще отвее всички. Има такива нагласи, такива разсъждения, такива проучвания. Това може и да се случи, но не и на тези избори. Радев е прекалено умен да знае, че сега положението е нестабилно за всички, включително и за него. Така че той няма да прекъсне своя президентски мандат, за да се яви на избори. Това може да бъдете абсолютно сигурни. Другото, което е, той ще си изкара мандата, което пък от негова гледна точка ще съвпадне много добре, защото ще има вече и ясна власт в щатите. Ще е ясно кои са управляващите там. И пак казвам, аз считам, че когато там нещата са по-ясно установени, нали, не са в президентска кампания, първо да предстоят избори и така нататък, тогава ще стане ясно и тук. Също така нашите се влияят и по друго направление, разбира се това на Брюксел. Там знаете, че конкретно във Франция нещата не са помети масло, така да кажа, така че те се влияят и оттам. Изключително сме поставени под влияние, това е положението на българската политика. По отношение на някои партии в България, които претендират за това, че са български, че са крайно патриотични и какво ли още не, аз считам, че хората трябва винаги да поставят всичко под съмнение. Не се доверяйте толкова леко, сега виждаме тук, но партии новосъздадени, които преди 5 месеца никой не беше чул за тях, сега хора им се клеят в вярност и на определени хора. Защо го правите това нещо? Винаги поставяйте под въпрос всичко, политиците са за това, за да отговарят на въпроси. Нещо искам да кажа за Възраждане конкретно, понеже знам, че има много хора, които подкрепят Възраждане и следят съответно канала. Това може би няма да ви хареса, което ще кажа, но аз мисля, че трябва да се обърне повече внимание на това, а именно, че лидера Костадин Костадинов, той говори много ласкаво за Тръмп. Ми прави впечатление. Много така енергично. Аз това не казвам, че е нещо лошо, не ме разбирайте погрешно. В момента Тръмп, от това, което виждаме, считам, че би бил най-добрият избор за президент на Съединените щати. Това е моето виждане. И най-вече тезите, които излага, а и най-вече това, че когато Тръмп каже, че ще спре войната в Украина, разбира се, това е много, много крайно, но преди факта, че по негово време не бе започната една война, нито една война, все пак има някакъв резон. Да. Костадин Костадинов говори изключително, така да кажем, протръмпистки. Протръмпистки и това, което аз очаквам, е, че цялото това говорене анти Съединените щати
ще намалее така много силно в случай, че Тръмп спечели изборите. Може да наблюдавате какво и как говори Костадинов по отношение на Тръмп. Не е трудно да се долови риториката и да се свърже 2 и 2. Тръмп, знаете, че неговия поглед цялостен е по-така, по-националистически и по-консервативен, и Възраждане се оглеждат именно в него. Възраждане, ако имат тази възможност, аз съм сигурен, че те биха били хора на Тръмп и на неговите политики. И те ще кажат, че основната теза на Тръмп, а именно спиране на войната в Украйна, е това, което ги е сближило и това, което ги е привлякло в политиките на Доналд Тръмп. Така че да не се очудите, когато Възраждане изгледат се ни малко по-различни тези след изборите в САЩ. Сега в коментарите знам какво ще стане. Колко смешно звучи това, колко било невярно, как всеки си говорил каквото иска. Така е, хора, всеки си говори каквото иска, но някои неща от тези, които си говорят каквото искат, се излизат верни. Разбира се, аз не отричам това, че мога да сгреша, но аз ви споделям моето мнение. И предвид това, което съм казвал в канала до сега, може да разгледате и да видите, че доста от нещата излизат така, както съм ги прогнозирал по един или друг начин. И не се очудвайте и не съдете Възраждане, между другото, защото ако това е нещо, което ще спре войната в Украйна, така да бъде. И хората, които очакват, че ще влезем под руската зона на влияние и че Костадинов ще управлява чрез това, че се стиснал ръцете с руснаците, има много хора, които разсъждават по този начин, това не е на дневен ред. Това не е на дневен ред. Много хора, и при Карбовски съм слушал, считат, че България просто ето така ще бъде в един момент върната в руската сфера на влияние. Това е изключително трудно да стане. Не заради друго, ами стратегически България се намира на прекрасно място, излъз на Черно море. И тук има един друг елемент, е, че някак си изглежда остин, че сякаш Турция се изплъзва от Съединените щати все повече и повече. Не случайно има напрежение между Атина и Анкара, защото те усещат, че трябва да притиснат Турция по някакъв начин. Да тестват Турция по някакъв начин. Та, в момента, ако разгледаме тази теза, че Турция се използва на Съединените щати, то кой остава в Черноморския регион, който да бъде полезен за Съединените щати? Остават само две държави, Румъния и България. Сега, българската крайбрежна линия е много по-голяма от румънската. Много по-близо до така наречените топли морета, въобще няма какво да се лъжим. По отношение на Черноморския регион, България си е наистина много важна. Та, в това отношение няма кой идето е така да ви хвърли България за без нищо и да я хариза, както се казва. Така че това не го виждам на дневен ред, наистина. Да не говорим, че Русия въобще не предявява някакъв интерес чрез изказванията си за България, Румъния, въобще държавите от другата страна на барикарата, така да кажа. И също така Тръмп казва, че ще приключи войната веднага, но това знаете, че не зависи само от него. Това е неговото желание по негови думи. Какви ще са условията, дали руснаците ще се съгласят? Какво се дава на Русия? Какво ще се случи с Украйна? Това са въпроси, които са много важни. Как ще бъде преразпределена на Украйна, ако определени региони отидат в Руската федерация, украински? Това е много сложен въпрос и предвид това, чисто като територия, това, което завзе Русия военно, не е толкова лесно просто да се договорят някакви територии, някакви ресурси, да стиснем ръцете за 5 минути. Мен лично това, което ми прави впечатление, че тази война може да продължи години. Може да тлее този огън още години наред, тъй като това ще действа като един щит по отношение на Русия. Един щит, който да пази съществените руски територии, важните руски градове, а именно Москва, Санкт-Петербург, Самара, Ростов-на-Дон. Защото това са основните руски градове, и когато имате един щит, който той постоянно е включен там, вече знаете колко армия има руска, Русия не може да се окаже неподготвена за някакъв вид атака от страна на Запада. Те са там в окопите. И това може да продължава дълги години, докато Русия счита, че има опасност и да поддържа този конфликт. Защото дори Зеленски да бъде смъкнат от власт, заедно с всички негови хора, ако
Запада продължава да ползва Украина по начина, по който е ползвал до сега, това няма да спре войната. Това, че Зеленски е смъкнат от власт. Зеленски е просто аватар от всичко това, нали? Няма как сега да си говорим приказки за първолаци. Така че чакаме изборите в Съединените щати и едва тогава можем да си правим някакви по-големи заключения и за българската политика.